Аз съм човекът, от който зависи всичко. Аз съм този, който определя съдбата си и съм я избрал още преди да се родя. Аз съм, не другите. Всички се крият зад другите, те да са виновни, те да не се справят. Аз не вървя след тълпата и няма да вървя, защото този път е лъжовен и лесен. Аз съм повече от това, което мисля, защото пътя ми се появява в цялата му красота. Проглеждам през своите очи, през раните, през съдбата и виждам и усещам ясно какво ме очаква. Не бягам, стоя гордо, чисто и смело. Избора е мой и винаги е бил. Всеки един човек има свободна воля, но не всеки ще избере правилният път, защото той е труден, не е лек, понякога е непосилен. Знам, че мога, вече си го доказах на себе си. Душата е твоят кантар, тя не лъже, отмерва правилно всичко онова, което вършиш. Слушай я.